Здравей, Гани! Първо, така страхотно представяне, искам да те поздравя. Как представи твоята лекция? Аз първо искам да те поздравя, че от известно време говориш по сериозни теми, свързани с професията, свързани с естеството на диджейската професия спрямо клиента. И това всъщност е един много силен мотив ние първо да повишим информираността на нашите клиенти в нашата работа и да сме максимално откровени с тях. Абсолютно всички точки, които ги касаят спрямо нашите ангажименти. Да разкажа малко, че това, което казах всъщност и на колегите, за тази тема много исках да говоря още миналата година, но някак си не събрах смелост. В последствие обаче няколко месеца по-късно ми се наложи да видя другата страна. На мен ми се случи нещо, което всъщност намали работоспособността ми за няколко месеца, поради което, когато тази година разбрах за датата на форума, реших, че в крайна сметка ще говоря за здравето в диджейската професия. И пуснах една анкета, която събра цели 139 отговора от колеги от абсолютно всички браншове. И хора, професионалисти в бранша. И наистина ми беше много интересно да анализирам тази анкета. Оказа се, че един от сериозните фактори, на които сме положени постоянно, това е шумоиндуцираната загуба на слуха поради многото децибели, в които работим. А това има много сериозни последствия върху здравето. Отношение към съня, към обмяната на веществата, към слуха ни, към хормоните, към стресовите фактори около нас. И в крайна сметка следващото нещо, което страшно много ни влияе, това са гръбначните проблеми, които са свързани с носенето на тежка техника, пренасенето, дългото време стоене прав, които са натрупващи се в времето. Ние не ги усещаме. Основни фактори, които влияят чисто здравословно, косвено към... Да, върху здравето. И ние не ги усещаме. Ние си работим. Това е, носим, движим се в един много динамичен живот. В един момент обаче тялото ни казва, че трябва да спрем. Но всъщност това, което виждам през цялото време, първо да поздравя всички колеги, които се включват в демонстрациите за звук и за осветление. Всяка година страшно много се говори за звук, за осветление. Всяка година се говори за това как ние много добре да менажираме нашите социални мрежи, нашия имидж, как да сме по-добри, как да предлагаме по-високо качество на услугата. Обаче, без да се чувстваме ние добре в телата си и с душите си, това няма как да се случи. И беше основният ми мотив да захвана тази тема тази година. Надявам се да съм прокарала една добра пътечка следващия път, да има още по-адекватни теми.